има в различни варианти. Този вариант, който ще покажа, е 8 такта. Познат е почти в цяла България, вече е едно от популярните хора. Отново ще помоля колегите от Чинари да водят широко на целия мегдан, чак до шатрите, цялото хоро, така че да се вижда високо отгоре от другите планети, да ни гледат, че хорото върви в Южния парк. Заставайте, приятели, вижте как изглежда хорото. Раз, два, три, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вижте го още веднъж в гръб. Това, разбира се, е някакъв основен вариант. Можете да импровизирате и да слагате различни елементи и движения, без да излизате от ритъма. Вижте, раз, 2, 3, 4, люш напред, люш назад, 7, 8. И хорото започва от начало, играе се за ръце, разбира се, има специфични люшове, но колегите от Чинари ще ви помогнат. Приятели, тракийска ръченица на хоро.